На закуска съм и днес трябва да ям само леки храни. Кое че рече плодове и мога да изям е такава питка с мед. Защото че се качваме на 4900 метра и заради височината болест някакви е такива. Хапчета, които вътре са с прах от кока и... Закуската свърши. Тръгваме. Вижте, няма мантинела тук. Това са 5 листа от кока, които трябва да си ги сложа е тук, да ги смуча 5 минути да ги държа, след това още 5 минути да ги тъвча, след това ги плюем. Аз вчера изядал две, без да ги плюем. Езика ми изтръпна от коката. Тук има лами навсякъде. Доста беше трудно да пусна дрон на 4900 метра, но успях. Беше много гадно, все едно, че сте болни от вирус. Боли ви главата, задъхвате се, без да се движите още. Замаяни сте, ушите ви са заглъхнали, губиш ориентация. Аз чуя сега какво да гледам, да не се спънали, да не паднали, дрон ли, а на всичкото отгоре духаше вятър, дрона го духаше. И аз се мъчих да се боря срещу вятъра с дрона и не знам точно какво успях да снимам, но важното е, че успях да го вдигна без да го разбия никъде и го сваля също и също така не го изгубих, защото буквално вятъра си правеше каквото си иска с него. Пускаш ли го? Пускам. Айде. Има и вулкани наоколо и са доста силни магнитните полета, те е малко опасно. Не се държа много адекватно, но тук са доста магнитните полета. Едно панорамно видео леко ще пусна. Тук има доста хора да снимат със знака за надморната височина. Много е популярно място на билото. В момента обработвам клипа. Току-що свалих кадрите от дрона и видях, че няма кадри. Щях да си счупа дрона, борех се с някакъв вятър, щях да припадна, защото беше адски високо. И сега... Не е записано нищо! Аз пуснах клип! Току-що щях да умра. Всичко ми стана бяло, заболя ме челото, заглъхнах ми ушите, главата цялата ми заболя. Обливаха ме топли и студени вълни, ама много топли и много студени. Всичко ми стана бяло, повръщаше ми се адски много, не знам как не се издрефах. И беше отвратително, все още ме боли главата. Беше много гадно. Няма мантинели, няма нищо. Това е градчето, в което ще спим днес. Чивай, 3600 метра. Тук има 15 вида картофи, това са някакви червени, има бели картофи, по-тъмни картофи, по-дребни, като буканки. Ядеме искам кактус. Искам да опитам, не е този си, дай тя... Дай се снимам. Снимахме с алпака, това е от семейството на ламите. Всъщност това е много малка алпака, мъничка. Това е нашата стая. Принципно сме свикнали с физкултурни салони, но тази е малко по-мънчка, но все пак е много яко. Готиното е, че в това са оцена 1600 метра. 3600 метра.
3600, обърках се. На 3600 метра съм, вая ми се главата. Вая ми се главата. И готиното е, че има интернет, обаче само в фойето. Ако ти стане лошо, можеш да си вземеш кислород, който да дишаш. И... Безплатно. Безплатно. След малко ще ходим да се надишаме. Е така, тук е трудно дори да се говори. Водата тук е много топла. Казаха, че идва от вулканите, че оттам извира и след това идва до тук доста топла, след това разреждат и пак тук е адски вряла. Идеме на вечеря. Ламата ми дойде. Току-що се прибрах, нещо останаха в фоайето да ползват интернета, докато се прибрах, за да мога да си дообработя клипа. Това и аз не си го разбрах, но... Е, може би това ще е за днес. На новия харесал, аз ще я да умра на няколко пъти. Тук се задъхвам само като говоря. Това е много гадно. Знаете колко обичам да говоря. Схвана ми се крака. Крака ми. Схвана ми се крака. Стъпалото. Много беше гадно.